Мило дете, знаеш ли, че когато излизаш на среща, вземаш със себе си един или няколко ангела от нас? Ние обичаме да съзерцаваме любовта и с радост ще се намесим, ако ни помолят, да поддържаме любовния поток между вас да тече плавно. Знаем, че понякога интимните връзки са доста главоболни. За твое успокоение те уверяваме, че ние сме тук да ти помагаме. Не само в ангелското царство, но и извън него. Можем да те посъветваме как бързо да стигнеш до същността на проблема с твоя любим, за да разбереш без всякакво съмнение дали това е човекът, с когото искаш да прекараш времето си. Помоли ни и ние ще вложим най-подходящите думи в устата ти, за да изясниш до край отношенията си с другия. Твоето държание пред любимия е външната проява на отношенията ви, но ние ще се опитаме да те поведем по-навътре. Представи си цвете. Красотата му е в листенцата, но те черпят хубостта си от вътрешния извор, дълбоко в сърцевината му. Така и твоята сърцевина, потопена дълбоко в извора на твоята лечебна и извечна енергия, е онзи аромат, с който привличаш любовта, дори на първа среща. И нека вятърът го разнесе около теб, наситен единствено с твоята вътрешна квинтесенция на радостта. Съветваме те, мило дете, да се освободиш от всички тревоги, притеснения и съмнения, като как изглеждам, какво да кажа, какво ще ми струва. Пъхни ги всичките дълбоко в своята сърцевина и те ще се разсеят без остатък. От тази сърцевина, в центъра на твоето същество, идва истинската ти вечна привлекателност. Молим те да забравиш страховете си и да насочиш вниманието си навътре към любимия човек и предстоящата среща. Не искаме от теб да се затвориш в себе си и да се отчуждиш, ни най-малко. Твоят вътрешен еталон ще ти подскаже как да водиш блестящ разговор и да споделиш огромната си радост с другите, било то на среща или на друга обществена проява. Ние виждаме, че най-много се забавляват онези от вас, които остават центрирани в това свещено място, докато се намират сред хора. Не те съветваме да проявяваш равнодушие към доброто самочувствие на другите, а да оставаш в своята сърцевина, откъдето съвсем естествено ще блика неподправена заинтересованост. Ето какво искаме да кажем. Твоята истинска същност е очарователна, затова не бива да се страхуваш, че ще се превърнеш в скучен и отблъскващ човек. Ти общуваш на невидими нива с хората около теб и с любимият си човек, така че те знаят кога се преструваш и кога се държиш искрено. Те ще останат очаровани тъкмо от твоята неподправеност и никога няма да я забравят. Не приемай думите ни на доверие, изпробвай ги на практика. Помоли ни за помощ и забележи как ще реагират другите. Чрез нас твоя дух грейва привлекателно и във всеки разговор ти влагаш допълнителен елемент, който прави обстановката в стаята още по-приятна. Другите ще бъдат неудържимо привлечени от всяка твоя дума, без самите те да знаят защо. Този трети елемент, мило дете, е невидимата субстанция на духа и ние те молим да го добавиш към всеки разговор с друг човек. Непогрешим е дарът на възвишения дух, който пробужда от другите отдавна забравения копнеж да се слеят отново със самите себе си. Ти си катализаторът на промяната, скъпо същество. Няма значение дали си насреща, в магазина
или в банката, или чакаш на дълга опашка. Използвай времето си мъдро, в името на духа и всички твои лични взаимоотношения ще бъдат излекувани. Помни, никой никога не е сам. Призовани, ние ще дойдем заедно с теб на срещата, но ти можеш да ни блокираш във всеки един момент. Ние оставаме безмълвни, когато атмосферата се изпълни с гняв. Например, ние ставаме невидими, когато във въздуха витае отчаяние. Така че изборът е твой. Ти командваш положението. Ти ще ни кажеш кога да ти помагаме и ние с радост ще го сторим. А нашата награда е да видим твоята радост, скъпо дете. Нашата задача е да ти съдействаме на тази земя. А когато двама влюбени се събират, ние в небесата пеем, свирим и се смеем. Искаме да ти помагаме.